Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще продължа моя Minecraft Survival. Както виждате, съм набавил още един стак от Oakwood, като видях една пирамида и натам. Оп, не натам. Натам има една пирамида. Не натам. Дето ми е сега точно. И днес ще продължаваме къщата. Днес ще продължаваме къщата. Опаля. Така, пак да видим продължи. И там даже не видях едно и колко бис. Да. Едната част от стака ще направим на преработен дълго. Едно умере, като натискам shift и нищо не става. Вече имаме стак, се вижда. Така, имаме два стака дърво, което е отлично. И също имаме 4 стака дърво общо. Значи просто почваме. Escape mode. Така, първо ще спра видеото за малко, много ходи. Ама както видяхте ви, малко Windows иска да се сменя темата и ще се върнах се, но не си смених темата, защото не мога. Minecraft не ми върви на тази тема. Не, само се ми лагна. Така, сега как да го направим? Колко бързо. Защо ми лаги толкова време? Нали всичко съм спрял гадно на смия? Почва ми да огладнявам, който не е това. И просто ми лаги, защото тя мишката ми е гадна. Тя се взема безжична мишка, защото имам проблеми с кабелите. Да се включим. На моменти по него въобще спира да лаги. Много странно. Ама не като миналия път едва си мърдам мишката. Път както сега. Да спира бе, няма време да лаги. Да спира да лаги. Стига. Аре бе! И ще лаги като... Така ще се измъкна. Прасе, не те искам. Нещо искам много по-късно. Така. Да видим горе. Добре, 4 са направено и се правим. И 4. Аре с тия лагило бе, що лагва така бе? Чакайте малко. Сега ще се върна. Върнах се и сега ще видим дали ще ми лаги, като си изключих скайпа. Не знам, що ми беше включен. Ето бе, спрява ми лаги. Аз си знаех, че от скайпа. И от всичките други епизоди явно лагал ми от скайпа. Това ми лага, защото FPS. Не съм гледам тъпият джангъл бан. Много е. Така. Лекнах ли? Гейца! Въобще не ми лаги. Като за моят компютър. Лаги и луди. Като се мърдам са по-малко ми лаги. Значи било от скайпа всичко. След така трябва да си играя Minecraft без никакви синглплеер комбинации, без никакви модове. Не става лошо. Този епизод може да е кратък, но няма как сега да се развайвам по защитата с това. Той спалното тук гадняри. Готово. Значи все пак е било да. Само ми лаги, аз мисля, че ми лаги. Като гледам, че се тъмнява ми става гадно. Не ми замразим сега колко силно на вълни, но ще приятел. Добре. Опа. Сега се въдаш. Ето ме пак. Изчаках да стане ден, избих всички гарняри, да се спават. Почваме да продължаваме. Почваме да продължаваме. Сега почваме да продължаваме. Директно да продължаваме.
Значи са 100 лак. Не знам. Така. Само къде да погледнем? Там. Ами, къде са, бе? И сега направих мой чет. По-малко ми лайса. Оправих тия бърлове. Така може да се казва епизода, оправих тия бърлове. То първите 3 епизода се говори само за бъгове. Че смешно. То си е смешно. Ама скоро, ако ми подарят нов компютър, ще оправя. Колко е нещо за тази къща да се справя. Само не желая да падам. Не само ми кажа, че е с едно нагоре. Да, не беше очаквано. Не беше очаквано. Сега почваме да тренираме. Как лаги става, че ще се слуша. Айде бе. Чувам тихо, вече нищо не е това. Аз сетих по друг начин ще ме забида. Това беше просто ясно. Ето. Сега е супер просто. Чакай да се държа микрофона. Не го взема, бе. Що му го взема? Мале, как лаги. Да ми отново това беше по-намайка. Така е. То ще мине деня, докато аз слагам това. Аз ще си го предавам сам, да има ли смисъл. Това беше просто ясно. Взех го. Това там също трябва да гледам. Аре стига, бе! Шува и така, бе! Бе, точно там ще да го сложа. Може ми е тавана. Гледай са. Вече това е липотия. Може така ми забива. Та, поне чакаме още един такъв такава колона. Само ще умра. Като че може да умре така. Съвсем опасно. О, мага, бе! Онова прасе се убил в кактуса. Тъпо прасе. Аз много фан както си много хубаво да се убиват зомбите, като искат да влязат. Мръсни просто зомбите. Сега. Там валят дървето. Там е къде на тук. Така. Не, вече така да лаги е глупаво. Вече стана много мистер лаг. Не бе. Окей. Какво стана? Така, добре. Какво ще славам джунгъл лут, защото гледам, че не съм 20. Само ще почне някаква мина, защото аз взема коло, съм кърки кол.
Трябва да взема ланца да така. Сега ще не ми лаги. Това е окей. Това е 6 от 6. 5 от 6. 4 половина от 6. 3 от 6. 2 половина от 6. Много ще започва да лаги. Едно. Направо стане 0. Абе, след 16 юни ще сменя компютъра и това. Ще малко повече. Готово. Да. Дай бе. Дай мишка. Дай се когато пиш. Добре, не може така да лаги бе. Нямам. Фоба ми е нормално, ще фоб не ползвам, да. Ама нека не запомням. Да, фоскрин е много, виждам. Това ще го махна. Това ще я махна на Алма. Ей, кой вписа? Мап. Ето. Так от свалих FPS и веднага спя да ми лаги. После 10 от 6. Шумно е. Няма тя сваля FPS-а, това на 120 как. Така. Никак начин. Не слушай да готова, не слушай никой. И не нещо много да пера. Абе, това трикодера, гнила ми забива трикодера, защото... Омага, това че не го чака. Това ще го правя така прави. Ей, супер. Даже много ще ги намаля, да не мога да повече. Значи тавана ще ми е от толкова. Аз имам стените ще ги правя от... Такова, вече не се че ми е. Чакай много. Къде е това? Няма го това, бе! Все така. Да го има, да го няма в фоба, и в фоба. Фоба, не да. Не, те ще да дойде тук. Те ще да дойде... Тук. Аз не съм гледал честно настройките на чакай, Westlinks, Dendron, магазин. Абе, сега. Семи 1, семи 2, семи 1. Да попречите. Абе, крафтинг, бе! Крафтинг, бе! Крафтинг, бе! Най-тъпото крафтинг в нещо. Гледай като ми логи. Аз да направя шумото за на 70. Опа. Абе, много оцеля. Това въобще няма. Той FPS за какво служи всъщност? Напишете долу в коментарите за какво служи FPS, честно знам. За толкова неща. Да почти го знам. Защото аз тя стена да правя, но няма никой не да дойде. Така сега тя си крафни инструменти. Аз съм имал някакво дърво, да? Не го видях. Те имам цирка. Имам саплинг също. Една лопата, който са тежно трябва. Абе ще да направя така джунгъл улица. Така вижте. Сега така. Веднага докато отида на 6. Това казвам всеки път и нищо не става. Няма да видим. Чувам ли се добре сега? Да, сега ще чувам отлично. Къде съм тук? И
Може би микрофона ми ослаб или нещо такова да прави този проблем. Или Windows, той си прави каквото иска с микрофона. Та лопата почти изхъбих, което е странно. И не съм успял да ми лаги. И само ако стане нощ, приключвам видеото. Ахаха. Аз се заключих тук с едно. Сега се едно като сложих тия двете тук да чете и се заключих. Не. Как ми стигна, бе? Как ми стигна, бе? Ще взем. Аз имам някакво дължи. Ще я правя мина по-късно. На то малко ми трябва. Чакай, така. Трябва да пуша на дърво на джунгъл. Да, 6 дърво няма да ми стигне много. Точно! Да, бе. И това се нарича късмет. Време много хубаво. Точно. Да. И това беше от мен. Надявам се харесало и чао!